Как се казваш? Валдицея. Какво се случи, Валдицея? Пасторе, аз се молех за моя роднина, моята племенница, която беше диагностицирана с тумор в корема, който беше отстранен по-късно и тежеше 1 килограм. И дойдох с нея тук в църквата Универсал, сестра ми живее в град Итакуакесетуба. Идвахме с нея през силната зима, през дъжда, през студа, но казахме да отидем на църква. Тръгнах от работа, срещнах се с нея и дойдохме. Упорствахме пастор, беше много борба, но Бог почете. Днес тя е излекувана, без 1 килограмов тумор, който й извадиха от корема. Днес тя е здрава, за чест и слава на Господ Исус. Беше плешива, загуби цялата коса на главата си, беше много слаба. Защо вярвате, че това изцеление идва от Бог? Защото Бог беше този, който направи чудото, защото лекарите казаха, че вече няма начин за нея, пастор. Ракът вече се беше разпространил в корема и тя просто отслабваше. И това беше толкова зло нещо, защото туморът вече се беше родил с килограм вътре в корема. Тъй като отслабна, остана само големият й корем. И си мислехме, че туморът расте, но всъщност вече беше лимфоем. И това е агресивен тумор. Лекарят каза, не й остават дори 3 месеца живот. Защото тя е още дете и затова имунитетът й е паднал. Драстично. И ние бяхме в молитва и сестра ми беше отчаяна, но аз й казах, не бъди така, нека се доверим, защото последното словото идва от Бога. И всичко, което пасторът каза на върха на олтара, ние се подчинихме и чрез послушание и постоянство днес можем да кажем, че Господ Исус извърши голямо чудо в нейния живот. Амин, продължавай в тази вяра. Църква Универсал, където ви очаква по-добър живот.